Здравейте хора, днес ще играя игра, която ще се нарича FIFA. Само да видя, нали имам, нямам я. Добре, ще играя. Добре, ще видя, нали ми е теглена. Ако я нямам, няма си я тегля, защото и ще си имам я. Това е добре, че имам хора. Това сега ще играя FIFA. Гледайте как играя FIFA, хора. Има нов апдейт. И днес няма да отварям. Може да отворя пак от 9. Затова хора, искам да ме последват. Искам хора да ми лайкнете видеото и да се абонирате за канала ми, за акаунта ми. Казвам се Росен Рей с малки букви на латиница. Заедно. И ето я играта, която днес ще играя. Ето ви хора, това е. Имам само 100 джема, това е лошото. Ще играя матч. Но ще отворя това на Ибрахимович. Ще играя на Златан Ибрахимович. И за това хора. Това е новия апдейт с Златан Ибрахимович. Ето ги паковете. Сега на чаптър 1 ще видя. Тук може да тренирам и да играя хора. Сега след тази тренировка мисля да направя матч. Да направя, но този матч да е този матч. Сега само ще тренирам, защото сигурно ви е омръзнало тренировки, за това ще играя. Една. Това са тренировките, хора. Ето, това е елементарно. И ще ви направя и даже ще направя матч, който ще е много добър матч. Това е хора, сега ще играя матч и ще се оттегля. Сега матч. Кой има какъв матч? Но айде, труден ще бъде. Ще бъде много труден матч, хора. На футбол център. Ето хора, това ще... Има само едно, аз не знаех, че има само едно. Само такива мачове и за това ще игра на... ще игра в футбол център. Но с този футболист.
Срещу това невъзможно. И затова Росен Колев сега прави невъзможно. Невъзможно. Прави. Сега хора трябва да бият тия 92 оверала съм, забравих да ви кажа, съжалявам. Но трябва бързо. С има 0-0, това не е честен мач, като гледам. Защото са ми дали една точка преднина. Влахович дали ще вкара, хора. Не вкара. Хора, за малко да вкарам. Това хора, сега ще дали ще мине. Не минава. Взе топката. И тъч. Тъч за Германия, замек за нас. Хора, вкарах нечестен гол. Вкарах честен гол, който има сега 84-та минута. Това е проблема. Може да не биеме. Тоест ще биеме, хора, ще биеме, но искам да направя уникален тъчдаун, уникален гол. Който примерно само един, примерно Машерано да меше да мине целият отбор и отиде във вратата да вкара сам. Имам само малко допълнително. Това много малко, това няма ми стигне и 2-0 за нас. 92 оверал срещу 100 оверал. Аз съм 92, т.е. 100. И пак убих 2-0. И за това ще ви казвам чао хора от мен. Благодаря за вниманието. И също така, нали, искам да казах да се абонирате за канала ми с камбанка. Това е. Хора, ако аз ще ви казвам чао хора и благодаря за вниманието. Чао!